От 21 нагоре започва да пораства и има шанс на 42 да стане самостоятелен. Сериозно говоря. Да. Не е случайно, трябва да се съберат кръгове на дънера доста, нали, за да се усетиш себе си, защото след първите 3-7 годишни периода има още 3-7 годишни периода, които по някакъв начин повтарят уния първите, имаме предвид. Така че на 42 ние човеците така сме направени. Що е така, не знам, но в този смисъл ние сега ще спреме с детския период, защото после започва едно израстване вече на възрастния човек. От 14 до 21 това е възраст на една особена самостоятелност. Половите жлези с старта дават една особена самостоятелност. Да можеш да се размножаваш е нещо, което те прави отделен, правите индивид. Както се казва, нали, семейството е било основната клетка на обществото. Семейството се създава с цел деца, на практика. След като стартират половите жлези, дето се казва физически си, вече е на това ниво. Не знам дали сте си задавали въпроса, защо след като със сигурност на 14-15 години човек не е зрял за семейство, да говорим за дете, в същото време телесно, физически, на практика вече може, всъщност. Защо се получава така? И това е източник на известен драматизъм. Момичетата почват да ги пазят. Самите момичета започват да се пазят. Повечето има такъв главата и ги правят, които няма, понякога се изпращат жестоко. Така, до някъде пазят и момчетата, които се съобразяват, че и те трябва да ги пазят. Има го този момент. Значи при момчетата 17 години е пик на тази активност. Голям зор, голямо нещо. При момичетата е доста по-късно. Това е втори интересен елемент. Чак към 24-5-6 настъпва мерак. Големия. Чудех се известно време, защото такъв раздобой. Нали, всяко момчета на 17 стават татковци, момичета стават майки на 25 ли. Нещо, нали. И тогава и хубаво ден ми светва, че на практика вида Homo sapiens се защитава на ниво популация. Защото хората едно време не са живели толкова много. Трябва да може да има възпроизводство. Няма време да го чакат да порасне душевно, духовно, съзнателно и над си как си. Трябва бързо да се възпроизведе. Знаете как са умирали децата, раждали са по 10-15, продължителността на живота е била средно 40 години, 35-40 даже. Няма време кога да те чакат да озряваш толкова много. И тъй като това е много фундаментално, много на база на инстинкт, всички сте чували за инстинкт за размножаване, точно за него става дума. И това е много мощно. Има смисъл да го доказвам по някакъв начин. Бизнесът го е доказал вместо мен. С рекламите и всичко друго. Значи тая тема се експлоатира до спукване. И успешно. Хората продължават да се хващат на същата въдица. В половия принцип. Мъжете се хващат, стана ли нещо така с жените се хващат с мъжете, така. Има го това нещо. За да го има и да е толкова мощно, Фройд казва, че в основата на всичко стои секса. Има доста голяма правота, ако се замисли човек. Лично аз не съм съгласен, че е напълно прав, но безспорно това стои в основата на много неща. Извън всяко съмнение. Полът, секс разбирам като пол. И този тип отношения с мъжителни. Така, навлизаме в една възраст, при която този елемент стои на преден план. Събужда се. Има го. Второто нещо. На 21 години човек трябва да стане по-самостоятелен. Време е да започне някакъв самостоятелен живот вече. Какво ще се случи в тия 7 години, така че той да израсне и да може да го прави това? На 21 години той трябва да има хабер кой е, какво иска да прави и да има силите да го прави. Говоря за истинско желание, не за нещо друго. Ако на 21 години човека идея си няма кой, това е пълен хаос и смут. Въобще не знае какво иска да прави, иначе са го учили доста неща. Правил е много неща, но не обича нито едно от тези неща, които е правил.
амалгамата от всичкото това нищо не му помага. Той не иска да прави нищо, но се налага, защото трябва да папка. И защото му държат и сметка другите, да не им лежи на кърба, примерно. Или пък той самия се чувства неудобно да лежи на нечия чуж гръб. Така започва да живее малко на сила. От това се ражда голям гняв. Когато правиш някакви неща и ти не знаеш за това ги правиш, как се чувстваш? Кой си? Някой четвъртина, половина или направо никой? Какво значи никой? Аз не, че не мога разни неща. Мога разни неща, но не се идентифицирам с тях. Не ме правят някой. Не ги искам. Когато ме караха да ги уча, аз вярвах, че знаят какво правят. Аз не можех да поема отговорност за такъв избор. Не мога да си избера само училище. Как ще го направиш това? Когато всичкото това се обърка, на 21 години изглеждам млад човек, който уж знае нещо и се очаква от него нещо, но всъщност въобще не знам на къде. И попълвам радикалните редици. Хората, които желаят коренна промяна. Така, първото нещо. Трябва да разберат, че светът е красив. Това е друго разбиране за красота. Не както между 7 и 14 години. Онази красота беше свързана с вътрешното въображение. С моят вътрешен свят, който се изгражда. Сега, този изграден вътрешен свят, ако го има, трябва да влезе като външна красота. Този 7 годишен период се управлява от Венера. Значи, през него човек трябва да се научи да сътрудничи, трябва да се научи на социални умения и на солидарност. Това е най-важното нещо. Към това го тласка пола. Момичетата почват да проявяват интерес към момчетата вече, който имат на какво да стъпи. Той вече просто стои по друг начин. Не, че не са проявявали още в детската градина. Там го има, ама той е по друг начин. Там е по линията на подражание. Проявявали са го и в 8, 9, 10 годинка, пак по линията на въображението. Но тук, 14, 15, 16, 17 го проявяват вече по линията на пола. Те са готови да бъдат едни малки жени и имат едни малки мъжлета на среща с цялата проблематика на това нещо. Отвънка много твърд, отвътре често пъти няма никой. Да, почти винаги. В резултат на това нещо голям толеранс. Значи, когато човек в пубертета те предизвика по някакъв начин, не го взима и едно към едно. В никакъв случай. Никакъв. Той се опитва да се утвърждава по някакъв начин. Първото нещо, което се случва, аза, личността, която се изгражда, на всяка цена е необходимо да се индивидуализира. И за целта се дистанцира и вече е късно да се създават авторитети. Точно в тая възраст трудно можете да бъдете авторитет. Отдръпва се и започва да търси вашите слабости, защото как да бъда някой? Като гледам околните, има два начина. Едното е като ги превъзхождам с моите способности, качества и умения. Как да ги превъзхождам, когато съм само на 15? Как ще превъзхождам хората на 25, на 30? Няма как. Аз не познавам живота, аз не съм бил, не съм учил, не съм ходил и така нататък. Просто няма как да стане това. Дори да имам потенциал, гол потенциал не става, трябва реалност, не само потенциалност. Другия начин е да им намерим недостатъците. И тогава да изплувам. Тинейджърската възраст използва предимно този похват. 99%. Намира начин да се почувства някой, да натрупа някакво самочувствие, убеждавайки се, че околните не са по-добри от мен, а дори са и по-зле. Да, така че да чуете от вашето дете, че сте доста зле. Да, в много отношения, което едно негово наблюдение съществено отдавна, и е време да ви го каже, не е повод за огорчение. Въобще не е повод за огорчение. Напротив. Честно казвам, аз бих се зарадвал. Бих се зарадвал заради това, че детето може да се изправи по такъв начин, да не го е страх и да постави нещата директно. То мисли и то доста добре. Защо по този въпрос той е по-компетентно много пъти от вас? Защото е жизненно заинтригувано за разлика от вас. Нали така се казва, кой има мотив? Така. Тинейджър има страхотен мотив да открие вашите недостатъци.